добра среща тук в град Велико Търново. Първо да кажете как сте. Благодаря, чувстваме се добре. На Еврофолк в Хисара сме били, в Поморие, в Несебър сме били. Всякъде сме се представили достойно. В Търново не бяхме идвали с този състав. Идвал съм тук само с капитан Петко Войвода няколко пъти тогава на времето. С нашите състави сега за първ път идваме в Велико Търново. Защо направихте този избор? За да покажем качество на пеене и да заслужим евентуално наградата, която предоставя шампионата. От дълги години участваме във вашите формати, но никога не сме вземали участие специално в националния шампионат и затова решихме, че тази година ще започнат нашите участия от старопрестолната столица Търново. За първи път танцуваме тук. Какво ви доведе? Предишните фестивали, в които сме участвали, Европейски шампионат по фолклор и Световния шампионат също. И наградите, които получаваме, емоцията, абсолютно всичко. Бяхме миналата година на Кита и останахме страшно доволни и очаровани. Затова решихме, че трябва да дойдем и тук. Защо решихте да се включите и в трите форума? Състезателният характер е доста засилен. Защото това са все нови неща. Много труд хвърлихме, за да ги покажем тук. Добър вечер, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалното откриване на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 9-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и третото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2018. Време е, уважаеми дами и господа, да представя и официалните лица на сцената. Господин Калуян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и председател на Старопланински събор Балкан Фолк. Господин Георги Чукуров, организатор дирекция култура, туризъм и международни дейности в община Велико Търново. Ще ви представя и журиращата комисия. Тя е в състав: маестро Георги Янков, музикант и диригент; маестро академик Михаил Дюлгеров, фолклорист, диригент и почетен гражданин на Велико Търново, носител на Златна лира за високи художествени постижения; госпожа Миглена Хаджи Пенчева, музикален педагог;
маестро академик Иван Данчев, диригент и композитор. Господин Валентин Халваджиев, хореограф. Към журиращата комисия ще бъде господин Райчо Димитров, хореограф. Скъпи гости, позволете ми да ви поднеса поздравленията от името на господин Даниел Панов, кмет на община Велико Търново и председател на Съюза на общините в Република България. Уважаеми организатори и гости, за мен е чест и с огромно удоволствие ви приветствам с добре дошли в старопрестолния Търновград, люлка на древната култура и българската историческа памет. Пожелавам на всички участници, художествени ръководители и културни дейци да бъдат здрави най-вече. Нека престоят на всички в град Велико Търново бъде изживян по най-прекрасния начин и остане вълнуващ спомен, който да ви връща отново тук. На добър час! Уважаеми скъпи участници, уважаеми гости, уважаеми господин Чукуров, уважаемо жури, искам да благодаря на всички участници, че успяха да намерят време и сили да участват на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, както и в Националния шампионат и Световната купа по фолклор. Искам да изразя своето огромно уважение към всички, които пазят фолклора. Обявявам официално за открити 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, 9-я Национален шампионат по фолклор и 3-та Световна купа по фолклор. Да ви са честити и успех на всички участници! Благодарим, господин Николов. Уважаема публика, след всичко, което видяхме и чухме до тук, имам удоволствието да обявя, че тази година Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ става част от международната инициатива Розите на България, организирана от Министерство на образованието и науката. Тя е посветена на 11 май, Деня на светите братя Кирил и Методий. Целта е да се обединят хиляди българи, живеещи в България и зад граница. В днешния ден българи от 25 държави на 6 континента танцуват българско хоро. Зачитам накратко част от официалния отговор на Министерството на образованието и науката относно подкрепата на ЕАФ към инициативата. Приемете поздравите и подкрепата на госпожа Наталия Михалевска, директор на дирекция Образование на българите зад граница и училищна мрежа, за предложението ви да се присъедините към инициативата на Министерството на образованието и науката Розите на България. Ще се радваме да се включите и да популяризирате събитието. Поздрави и пожелания за успешно провеждане на фестивалите! Имате ли усещането, че българският дух като че ли се завръща? Много събори, много фестивали има вече в България, клубове за народни хора. И аз съм забелязал, защото ние въртим, се на родопския фолклор отиваме. Търсим забравени песни, които рядко се пеят, защото ние сме група за извор на народно творчество. Да, харесваме и съм доволна, че ги има тези фестивали и събори. Работите предимно с деца. Колко е важно в едно село, в един град, децата да познават фолклора си? Според мен е много важно. Има желаещи да танцуват, което е радостно. Не е само танцовия състав фолклорна жарава, към читаещото има и клуб за народни танци, който е от над 18 години. С тях също участваме. Имаме с какво да се гордеем с тия млади хора, защото показват изкуство, което наистина говори, че и младите хора могат
да се обърнат към фолклора на България и да го защитават със своето участие. Какво би казала сега на младите хора на България? Да опитат от народната песен, да опитат от нейната сладост. Тя може да те изгради като личност и като човек. Традицията е жива, когато се поддържа и когато се обогатява. Какъв е интересът на децата към обичаите, към фолклора като цяло, когато им предлагате такъв материал? Знаете ли, децата наистина им е интересно. В нашия театър имаме много старинни предмети. Те обичат да играят. След репетиции обичат да се докоснат до предметите и да играят с тях. До нощвити, до буталката с мляко. Българският дух никога не е изчезвал, просто имаше едни години, в които беше много трудно поради липса на средства и може би поради интерес към други жанрове, но българският дух си е тук и адмирирам всички колеги, които го съхраняват и които го предават във вида, в който трябва да бъде качван на сцена. Първо, това е така най-голямата награда, която печелиме до сега. Всички са много щастливи от факта. Аз като ръководител съм така най-щастливия от всички, защото положихме доста труд, за да дойдем тук. Подготвихме се така много добре. Постоянно бяха ангажирани, за което в момента е резултата всъщност. И всички сме много щастливи от факта. Съставът е създаден 2004 година. Даже тук има още от създаването на състава, момчета и момичета. И вече 13 години
така се опитваме да съхраняваме фолклора най-вече и така да покажем нашите възможности. Какъв е интересът в Сандански към народните танци? В момента е голям интереса и най-вече и от по-малките дечица вече се връщат към залите. Така преди 4-5 години си направихме един експеримент и ги взехме от по-мънички 5 години, 4 години и половина и също се оказа, че ефектът е доста добър и има много желаещи. Състава в момента е от 180 деца, които са на 4 възрастови групи, от 5 до 18. Това е най-големия състав. Те са от 8 до 12 клас, имаме и студенти и така. И пример за по-малките. И пример най-вече за по-малките и така те се старат всъщност за този пример. Първите ни 2 танца бяха Тъпани и Полох от Пирина. Те са си типично от нашия си край Пиринска фолклорна област. А третия ни танц беше шопски танц. Миналата година ходихме в Русия, в град Брянск, в Полша сме ходили, Албания, Гърция, Македония. И се надяваме да продължаваме след така напред и други държави всъщност. Пожелавам ви успехи в крайното класиране на шампионата. До нови срещи, нека сега да чуя как се радвате. Приемате тази награда? Много добре и много сме доволни. Емоцията е голяма. Ние сме от село Левница, община Сандански, окръг Благоевград. Нашето читалище е регистрирано още през 1956 година. Обаче представяме за 20 години, може би. И сега пак, 2008 година, ние го пререгистрираме читалището и почваме много силна фолклорна дейност. Много силна. И се явяваме на всеки фестивал, отиваме и винаги получаваме призови места. Защо? С какво си го обяснявате? Какво е интересното, специфичното на вашия репертуар? Аз си го обяснявам с уникалните, автентични гласове и песни, които жените имат и са съхранили от времето. Нашите песни са бавни песни, оригинални от едно време. Ние сме ги научили от нашите баби, майки и ги пеем по същия начин. Влачим малко, обаче двугласово пеене имаме ние. Този костюм е бил момински костюм. Белите ни саи са, момите са ги носили едно време. А обаче сега ние ги носим, имаме и черен костюм, имаме и бял костюм. Възрастните са носили черния вариант. Черния вариант, а момичетата ето тия. Това се носили. Но сега се омъжи момичето, облича черната носия. Да. Пафтите? Пафтите са оригинални, но ние малко сме ги избелили, иначе са оригинални. Винаги са носили пафтите като накид на бялата сая. А на черните саи са носили такива рихте и синджирка. Кога се получават пафтите? Кой ги дава? Пафтите като се жени невестата,
Трябва да има пафти. Трябва да има. Откъде са ги вземали? Имало ли майстори във вашия край? Да, имало, произвеждали са златари. Това са от сребро. От сребро са всека невеста, като се ожени, свекар ѝ поръчва пафти, рехте и синджирка. Това непременно трябва да го има. И така. В миналото, нали, синджирките, рехтетата, дето тя казва, са били с златни парички, с жълтици. И по това се е гледало колко богати са, да, родителите. Изгорима, мамо, юморима, сухо дърво, мамо, направима, деги ди пено, перонико, бял тръндафил, казалъшки, бяло грозде, сухиндолско. Здравейте, момичета! Здравейте! Здравейте! Радваме се, че сме тук. Много ни е приятно. Ето свърши вече и конкурсната програма и виждате. Наистина трудът е преди всичко. С много любов към музиката, с много настроение към това, което правим и това, което трябва да усети публиката. Опитваме се да го предадем по най-добрия начин. И добрия подбор на песните. Разбира се, и с такива хора, творци, с които работим, като Димитър Ангелов от Асеновград. Това е резултата. Трио Звън е създадено 2005 година. Като вокално трио, което започна да изпълнява песни в жанра на забавната песен, шлагерната песен, малко стари градски песни. Но решихме, че за нас този един жанр е недостатъчен. И затова сега просто не мога да изброя езиците, на които пеем, жанровете, в които пеем. Ако решим да запеем, може да не спираме 3-4 часа само песни. Така че пеем на някъде на 10 на езика вече. Имаме няколко турнета в чужбина, специално тази година. Иначе в годините назад също може да се похвалим с стъпване на международна сцена, но сякаш най-ярко е този спомен, който е от Мароко. И малко след Мароко и Гърция, но за Мароко друга култура, други хора. Пожелавам на всеки да отиде в тази дестинация, а особено когато е свързано и посещението с песен, музиката сближава хората, музиката, танците, това е. А тя ми била комшика, а тя ми била комшика, под дворкът ходя, виждам я, на пракът стъпам дома ми. Под дворкът ходя, виждам я, на пракът стъпам дома ми. Ой, дено, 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 треба едно вретено.
Еврофолк за вас? Една ретро усмивка, първо да кажа, защото спомените, клиповете, които имаме, благодарение на вашия страхотен екип, това са първите ни най-сантиментални спомени и толкова често, вече знам, че се въртят навсякъде, хората ги обичат, толкова често и ние си ги спомняме. Една въздишка към миналото, но и надежда към бъдещето. Че майка й отишла на воденица, че майка й отишла на воденица, на воденица с куцо макаре, да му даде Господ, макаре да падне, майката забави, за да се полюбя с млади Ергени, с вакли от чери, зън, гангеле, зън, байовата, топ, молите, байовите, зън, гангеле, зън, байовата, топ, молите, байовите. Хей, хей! Добра среща и във Велико Търново, след като се видяхме миналата година в дните на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в Хисаря, след това и на Световния шампионат по фолклор в Свети Влас. Ето ни отново заедно, но във Велико Търново. Какво ви доведе тук? Любовта към народната песен и по-специално към родопската песен. Ние сме обособен състав предимно за родопски песни. Пеем и тракийски песни, но както се казва, родопската песен по-ни лежи на сърце. Какво е специфичното при изпълняването на родопските песни? Ами, трябва да си малко родопчанин, за да го разбереш. Това казвам аз. А на тракийските? Ние сме в Тракийско-Родопската област. Тракийските песни са по-живи, как да кажа, по-весели. Докато родопската песен е по-тежка, но тя пък е най-човечна, според мене.
Нашия състав е от 3 години, мисля. Обособен от 3 години. С много труд постигаме всичко. Това мога да кажа. Благодаря на хората от целия състав, които цяла година не ги спря студ, не ги спря сняг, не ги спря жеган и дъжд, нищо. И идваха и пееха, репетирахме. Току-що спечелихте номинация за голямата награда на Българския национален шампионат по фолклор. Радвате ли се, хора? Моите очаквания бяха малко по-скромни. Аз се надявах на златен медал и да си кажа честно, почти бях сигурна, че нашия състав ще вземе златен медал. Но благодарим за златния Орфей. Благодаря на целия състав. Журито правилно ни оцени. Дебют, но си заслужаваше днешния ден, така ли е? Да, така. Нека да им представите този състав. За първи път идва на наша сцена. За първи път аз с този състав работя от 7-8 месеца, нали? 7-8 месеца. И се радвам, че началото е много така успешно, силно. Днес си представихме с тракийски ритми, така озаглавена композицията, с характерния за пазарджишкия край бучемиш и копаница. Така че с тракийски неща се представихме, там където сме родени и където живеем. В такъв сериозен фестивал за първи път участват и аз се радвам, че спечелиха такава голяма награда. Как ще подейства тази награда на състава? Ами, по-добре тях да питате, защото аз съм мотивиран и винаги работя максимално. Те вече ще кажат как ще подейства с тази награда. Ако им харесва, ще продължаваме за бъдеще да работим. Ще продължите ли? Да, разбира се.
положителна оценка в трите форума. Радвате ли се? Това са танцов състав Шопулка от град Варна, създаден 2012 година, самодеен танцов състав към Школа за български народни танци Ритъм 7-8, състои се изцяло от самодейци и поставяме сценични танци. Някои от тях са танцували като по-малки, някои от тях въобще не са танцували, в момента всички танцуват с огромно желание. Няма как да не ви питам защо Шопулка. Ами защото, когато създадохме школата, решихме всяка една от групите, която танцува в нея, да се казва на една от етнографските области в България. И ние имахме 7 групи. Една от тях се падна да се казва Шопулка. По-късно тази група прерасна в нашия танцов състав и така си остана името. И понеже ние си казвахме Шопулка, така се запази във времето. Днес показахме на сцена женски шопски танц по хореография на професор Петър Ангелов и постановка моя. И влашки танц, хореография на Радослав Иванов и негова постановка. Поздравявам ви за отличията, които получихте. Получихте покана, за да продължите нагоре в шампионатната система. Ще уважите ли? Ами предполагам, че ще уважим. Ние не сме очаквали, но ще видим какво сме получили всичко тук, защото в момента ни е трудно да го осмислим и ще се включим, разбира се, при възможност. Колко човека сте от Дряново днес тук? Около 120. Радвате ли се на големите награди? Да! Състава съществува от 58 години.
Пътувал е в много държави по света, включително Южна Корея. Винаги е имало подготвителни групи, които попълват големия състав Балкан. В Дряново сме към читалище развитие град Дряново. Представихме се с 4 танца. Детска градина излязоха с танца Малки моми. Първа подготвителна излязоха с танца Хайде да поиграем. Балканджиче излязоха с танца Болинки, добруджански танц, и Балкан се представиха с празнични танци. Специално за Балкан, какви по-големи награди е имал до сега този състав? Многобройни са наградите на състава. Имат първи гран-при от Франция, имат в България също по много фестивали. Включително и тук имаме първа награда на този, мисля, че 2014 година.
Поздравления ви всички награди, които спечелихте. Участвате и в трите форума, имате положителната оценка на журито и комплименти за представянето. Честито! Нека да научим повече за фолклорика. За втори път идвате на великотърновска сцена. Какво ви върна първо да научим? Върна ни това, че е един много добре организиран фестивал и най-вече, че поддържа българското и популяризира и не само българското, ами и световната култура. Върнахме се с амбицията да покажем, че ние продължаваме по пътя. Какво се случи с вас от преди 2 години? Къде бяхте? Какви успехи постигнахте? Ами, бяхме в няколко държави в чужбина. Бяхме в Южна Корея, бяхме в Турция, бяхме в Индонезия. Миналата година даже ни беше много приятно, че тази година се срещнахме и с танцори и певци от Индонезия. Репертуар спечелихте тези награди? С трите танца, които са първият беше Пирински полъх по хореография на Кирил Апостолов. Вторият танц е по Гроздобер по хореография на Христо Иванов. И третият танц Шопска сюита по хореография на Димитър Димитров. Искам да ви кажа едно голямо благодаря и много ви обичам. Без вас ансамбъл е нищо. Благодарим. Благодаря ви. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Започва официалната церемония по награждаването и закриването на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 9-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и третото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2018. Регламентът на музикалните форуми от музикални празници Еврофолк е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Работата на журиращата комисия на Българския национален шампионат и Световната купа по фолклор се основава на правилата за оценяване на световната ранглиста по фолклор. Колективите бяха оценявани в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи според възрастта на участниците. Едни от най-високите отличия са номинациите Златен Орфей и Световна купа, които осигуряват участие на номинираните състави и в крайното класиране за 3-то и 2-ро място и за гран-при на шампионата и на Световната купа по фолклор за 2018 година. След оспорвана надпревара в конкурсните програми, ето и решението на журито.
Започваме с връчването на отличията на победителите от крайното класиране на 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Третото място на 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолка 2018 е за танцов състав Шуплука към Школа за български народни танци Ритъм 7-8, град Варна, с ръководител Маргарита Киндова. Бронзовият медал на шампионата и бронзовият трофей ще връчи господин Валентин Халваджиев. Второто място на българския национален шампионат по фолклор Еврофолка 2018 заема танцов състав Празник към община Сандански с художествен ръководител Михаил Митрев. Съставът получава сребърния медал на шампионата и титлата абсолютен вице-шампион за 2018 година. Първото място на 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк печели ансамбъл Фолклорика към Школа за народни танци Фолклорика град София с ръководители Евелина Павлова, Георги Павлов и Мариана Зафирова. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата абсолютен национален шампион за 2018 година. Златният трофей връчва господин Калуян Николов. Господин Николов връчва и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Вълнувам се много. Бих искала да благодаря за усилията на всички преподаватели, на всички асистенти, които работиха заедно с нас и най-вече на всички танцори. Но най-много да ви благодаря за прекрасния фестивал, който организирате и за това, че продължавате популяризирането на традициите и на фолклора на толкова много държави по света. Благодаря ви! Аплодисменти! Искам да изкажа огромна благодарност на община Велико Търново. Без нейната помощ ние нямаше как да направим този голям фестивал. Искам най-вече да благодаря на всички участници, защото те пазят в сърцето си фолклора, който трябва да предадем на следващите поколения. Благодаря ви на всички от сърце. Thank you very much for all, from bottom of my heart. И така, официално закривам 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, 9-я национален шампионат Еврофолк и 3-та световна купа по фолклор Велико Търново 2018. До нови срещи, да сте живи и здрави! Благодаря на всички! Пожелавам още успехи по големите сцени в България и по света. И когато имате възможност, знаете, винаги сте добре дошли при нас. С удоволствие, с най-голямо удоволствие. Страхотна организация, страхотен екип, страхотни сте от всякъде. Благодарим. Много добри състави имаше, много добри групи с много различни танци и етноси. Много ги харесахме. И много хубав, много емоционален ден. За някои от хората днес беше дебют, така че днес имахме и дебютанти.
Много е хубаво, когато се включим и в дефилето, защото емоцията на него е страхотна. Страхотно е да се качиш с танцори от други държави на една сцена и най-вече аплодисментите на публиката. Професионална гледна точка много добре. Така имаше много чужди групи, което много ме радва. Дефилето беше много добре направено, с изявите там на мястото, където трябваше да се изявим. За самия фестивал, какво да кажа, аз много години участвам тук и виждам, че става все по-добре и по-добре и се радвам. Благодаря ви за това участие. До среща на Живата вода. Жива вода също ще участват, така че след няколко дена ще бъдем отново заедно.